Jambazzi? Kaçıyor mu? Yok. Burada o sıraslar apsura. Ne? Ha? Amerikan? Hakkar abi. E tu șampiona. Дай идем минуту. Ha? Buradayım kaçtım yine. Angola kalp kabarın ciğer tutar. Bu karizam baba. Tata. Матина пхардара. Ау, матра ще да гърмила бари батисна. О, къде инакили? Дома не такова. Както му рига. Бобракен. Haydi haydi. Aferin kapalı. Boğdu. Hadi. O kadar kazanırsan Sen boğdun. Кутан да зоек му кено е? Buna cenab işte. Katar cenab. Terk adam. Müsait. Kako da ga, ne? Da. Hı? Da. Mu pasăm zadrăgin la e. Dik se opem la op. Brat meu e, Ivan. Dai păt. Kostatka. Haki. Dikna kaso kera zai bikolka. Samo dikna. Zadržino.
Сега да го държи, брат. Да, аз това му викам. Да го задържи. Амун, Ваню, амун води нас, Ваню, туда. Дирали му кела, дихарик. Втория омаля. Втория умаля ми, виж, оня ни пуска. Чорла, дик. Му граби. Може да прехвърли, ама Дик, почина закидал. Видя ли как прави задния? Сега, брат, ти трябва да държи само. Дай, бе! Кена мар! Дай! Мар, вече! Дай, чо, дай! Дай, чо, дай! Дай, чо, дай! Ехо! Браво, брат ми! Много хубаво бяга ни направя равно. Бяго! Той ни го пуска, брат ми ни го пуска. Хубаво бяга ни направя, често изкарат. Вас ще се науча много повече от другите карат. Да, науча се вас ще карат много. Това е реално бягане. Това е такова бягане не може да видиш ти къде. Ще брат ми ни кара, само оп. Оп, Сега що оп. го спира коня, що кара? Ай, бъде го питай, де. Сега що го търмози коня? Айде. Виж, оня спре, това пак кара. Оня, докато... Ко да кажа, тоня нямам думи. Гана дома никой не седи, дай на сега. Наско, наш. Бързо. Приндос кара коня, гледай го. Бяш тала, бе! Много бяга. Коня много бяга. Има болки. Касо знае. Сега я да видиш опашата отзади и леш на коня. Моята зима да става такава, майка и беше такава на моята. Той е мачкан. Паднаха конети върху него. Ама това нещо генуа. Не. Сега къде хем спорим къна? Сега лекичко да кара Дикана, като преди. Лекичко към шишмо. Леко да кара. Зад коня. Зад коръците да го караме. Няма как. Един приятел не излага. Йо не вари. Ано умаля. Видя ли как фърля? Аз викал, че тук само да измини долу ще бия, той му фана челома вече на коня. Той... Амун! Фана ли време? Колко време става? Сомын гела, бе. Не, vallahi hiç yaşmıyor. Vallahi Аки, кену шампиони. Ето го новия шампион. Ачо. Сега! Ето го шампиона. Айде, батко, сетка да взимаш пари. Халали там таки, батко. Само пари да взимаш. Тър, майнето разкарено въз. Охо! Шампионе! Някой ти има ли да бяга? Другата седмица да бягам, момче, да не Наскот. говорим. Наско бил. Пашка не още. Бъдълски пори да буле, пори на горилът, от чанга му старам. Ето го шампиона. Давайте панос, нашата неделя. Обаче, мандър,